Здравей, Уенделин. Как ме позна? Няма кой друг да ме търси по това време. Знаеш ли колко е часа? Разбира се, че знам. Научих се да познавам часовника много преди тебе. Това. Какво искаш? Трябва непременно да те видя. Заповядай. Утре сутрин на кафе. Трябва да те видя още сега. Веднага. Сега? Абсурд. Пития, моля те. Какво се е случило? Да не ти се щупил някой нокът? Не се шегувай. Става въпрос за живота ми. Ох, добре тогава. Ела. Аз и без това се разсъних. Не мога да дойда. Как така да не можеш? Да не са те отвлякли? Много по-лошо. Налага се ти да дойдеш. Сега? Изключено. Навън вали. Знаеш, че не вали. Ще те чакам под свещеното дърво на друидите. Под свещеното дърво? Че това е да... Ще бъда там. Уенделин, чакай. Затвори. Какво ли са намислили вещиците? Я да видим. Ще проследят Пития. Ох, Пития, много ти благодаря, че дойде. Чакай да си взема сулука, че ми излезе джигера. Какво каза? Не те разбрах. Казах, че искам да си отдъхна, защото склонът на хълма е стръмен и много се изморих. О, така ли? Много съжалявам. Както и да е. Сега искам да чуя, защо трябваше да ставам посред нощ и да се тътря из корията като кут старалеж до тази тъпа друидска могила в дън земя да се провалят дано. Ти тази вечер много цветисто се изразяваш. Май нещо си ядосана на друидите. Ни най-малко да им окапят брадите. Можеха да си изберат свещено дърво по-близо до моята барлога. Ама не. И аз не ги харесвам много, ама се старая да не им обръщам внимание. Тогава, защо трябваше да се срещнем баш тука? По-безопасно е. Цялата съм изподрана от хръсталака. Щях да си щупя кръка в тъмното. Кое му е безопасното? Древно място, свещено, древни сили, духовна енергия. Дрън, древни сили. Съветът на друидите избра този дъб за свещено дърво миналата година. И то само защото има дебела сянка, под която те могат да хъркат през лятото. Кажи сега, защо ме повика? Изпаднах в Сатурнова дупка. Това е невъзможно. Рожденият ти ден е след 9 месеца. Някой ми е направил магия. Ужасно е. Може би само така ти се струва. И аз така си помислих отначало, но ходих при старата Варвара и тя ми гледа на карти. Това е разумно. Каза ми, че съм изпаднала в смъртоносно опасна Сатурнова дупка, причинена от неволна или злонамерена външна намеса. Искаш да кажеш, че някой човек е причината за този лош период? Сигурно е някой, който ме мрази. Ами тебе всички те мразят. Но това трябва да е някой, който много силно ме мрази. Не съм аз. Така де, какво смяташ да правиш? Абсолютно нищо. Аз едно кафе не мога да изпия без да си опаря езика и да се олея цялата. Трябва да предприемеш нещо. Точно за това те повиках. Искам да те помоля да разбереш какво става. Защо аз? Ти си ми приятелка. Това не е достатъчна причина. Освен това, никой не може да се сравнява с теб, когато трябва да се реши някоя сложна задача. Да, така е. Ще ми помогнеш ли? Добре, де ще ти помогна. Много ти благодаря. Аз ще се прибера у дома, ще си налея една лимонада, много внимателно, ще пусна в нея бучка лед и ще чакам да ми се обадиш. Внимавай, напоследък много се наливаш тази жълта помия. Така е. Направо съм се пристрастила. Така. Поради някаква причина, все още не знаем каква, Уенделин е изпаднала в Сатурнова дупка. Уенделин? Сатурнова дупка.
да уточним какво е това Сатурнова дупка. Има ли някой в стаята? Сатурнова дупка е продължителен период на липса на късмет и силна предразположеност към нещастие. Обикновенно този период настъпва 1 месец преди рождения ден на всеки човек. Сатурнова дупка. Сатурн. И така. Кой е тук? Има ли някой? Ще видим тая работа. Но да продължим. Сатурновата дупка е пряко свързана с Сатурн. Така поне твърдят астролозите, но те повечето са мошенници. Астролози, мошенници! Въпреки това, не можем да игнорираме факта, какви думи започнах да употребявам. Трябва да използвам по-прости думи, за да ме разбират всички. Така, игнорираме е равно на пренебрегнем. Въпреки всичко, не можем да пренебрегнем факта, че всички тела в Слънчевата система си взаимодействат под влиянието на различни сили. Гравитационни сили, магнитни сили и прочие. Чухте? Ха! Добре, щом искаш да се криеш, продължавай. Докъде бяхме стигнали? Да. Ако открием каква е връзката между Сатурн и Сатурновата дупка, ние можем да се доближим до решаването на загадката. А загадката е... Каква беше загадката? Да. Каква е причината за Сатурновата дупка, в която е изпаднала Уенделин? Май още една загадка е на път да бъде разрешена. Но да се върнем на Сатурн. Какво знаем за него? Почти нищо, освен, че има пръстени. Сатурн. Пръстени. Трябва да си напънем мозъка, за да разберем... Кой ми краде от сладките? По-полека, ще ми щупиш пръстите. Ти ли си била? Хайде сега, не се ядосвай. Взех си само една сладка. Само една ли? Чинията беше пълна. Както и да е. Ще трябва да те дам под съд. Шегуваш се. Ни най-малко. Имам право. Хванахте да крадеш от сладките ми, нали? Да, но... Според вещерското законодателство, мога да те обвиня в обидно некадърна кражба на ефтино имущество. Мисля, че можем да се разминем и без съд. Все пак сме роднини. Може би си права. Една моя приятелка има нужда от помощ. Ало? Ало, чувате ли ме? Ало? Сега е по-добре. Може ли да се обади духът на Шерлок Холмс? Не може. Моля, свири на цигулка. Той не свири. Само стържи по струните. Нали го чувам? Ало? Няма да се разсърди. Кажете му, че го търси духът на Коперник. Да, ще почакам. Ало? Здравейте, сър Холмс. Много се радвам да ви чуя. Може ли да се срещнем? Искам да ви възложа един случай. Малко магия, малко астрономия. Да. След половин час? Не. Мога, разбира се. Тръгвам веднага. Бива си го този Холмс. Много странен дух. Дух на литературен герой. Уенделин, значи. Аз мислех, че я мразиш. Мрази я, разбира се. Тогава защо искаш да й помагаш? Защото е моя приятелка и престани да се тъпчеш с тези сладки. Не мога да спра.
Като приключим разследването, ще ти направя цяла кошница да мирясаш. Цялата съм вслух. Трябва да съберем всякакви данни за Сатурн и да ги анализираме. Сатурн има пръстени. Това и баба го знае. Това всеки го знае. Трябва ни нещо повече. Да започнем от самото начало. Кой пръв е изследвал тази планета? Ами, Сатурн е най-далечната планета, която може да се види с просто око без телескоп. Чакай малко. Първо, историческа справка. След това ще направим описание на планетата. Физически и химически характеристики, атмосфера и всички данни, до които можем да се докопаме. Чакай. 2. Описание на планетата. Трябва да споменем и спътниците. Сатурн има спътници, нали? Да, те са... Не сега. 3. Спътници. Пръстените. Нещо ми подсказва, че ключът на загадката е в пръстените. Скъпи ми пан Коперник, съжалявам, че говоря така, но се простудих ужасно в блатата около имението Баскервил. Благодарен съм ви, че приехте да разследвате този случай. Значи казвате, че госпожица Уенделин обича да пие лимонадата си след. Смятате ли, че това има връзка с случая? Още не знам. Трябва да изпуша 2-3 оли, да помисля. Тогава аз ще се изпарявам. Лимонада след. Можеше и да е по-лошо. Дойде и твоят ред. Първа точка – историческа справка. Сатурн е известен на хората още в доисторически времена, но неговото истинско изследване започва с първите наблюдения на Галилео Галилей. Когато през 1610 година Галилей наблюдавал Сатурн през своя телескоп, той забелязал от двете му страни замъглени петна. Отначало Галилей ги оприличил на уши, но после ги сравнил с служители, които помагат на Сатурн в неговото движение. Но когато през 1612 година мъглявите петна изчезнали, Галилей бил озадачен. Да не би Сатурн да е изял своите деца, разсъждавал той, без да успее да разбере природата на това явление. Едва в 1655 година холандският учен Християн Хюйгенс, наблюдавайки с новия си телескоп, открил, че Сатурн е обкръжен от пръстени. Същата година той открил и най-големия спътник на Сатурн – Титан. Християн Хюйгенс обяснил и феноменът с изчезването на пръстените. Какъв е този феномен? Пръстените са разположени под ъгъл от 27 градуса спрямо равнината на движение на Сатурн около Слънцето. Затова от Земята те се виждат по различен начин, в зависимост от различното положение на планетите Сатурн и Земята една спрямо друга. Понякога те се виждат много добре, но понякога са разположени странично и почти изчезват. Точно това е озадачило толкова много Галилей. Като каза Галилей, да се сетих. Заподозрени лица. Първо. Галилео Галилей. Ама защо Галилей е заподозрян? Всички, които участват в тази история, са заподозрени. Още един. Християн Хюйгенс. Ма и той ли? Аз го познавам много свясно момче. Не бива да допускаме личните чувства да влияят на разследването. Трето. Ти също си заподозряна. Аз ли? Че защо? Прекалено много знаеш за Сатурн. Това е подозрително. Седни. Сега да продължим. Искам да ми опишеш тази планета. Физически и химически характеристики, атмосфера, всичко, което знаеш. Би ли загасила тази лампа? Заслепяваме. Извинявай. Слушам те. Така е по-добре. Сатурн е втория по големина газов гигант от 4-те подобни планети в Слънчевата система. Значи в Слънчевата система има 4 газови гиганта, така ли? Да. Сатурн е втори след Юпитер. Те доста си приличат. Сатурн има каменно ядро, окръжено от слой водород с метални свойства.
Следва слой от молекулярен течен водород и хелий, който се смесва с долните слоеве на атмосферата. Атмосферата на Сатурн се състои от 96% водород, 3% хелий и малко метан. Около екватора се движи мощно атмосферно течение, което се разпростира на десетки хиляди километри. Неговата скорост е 500 метра в секунда. Но това си е направо свръхзвуков вятър. В атмосферата на Сатурн се забелязват петна от атмосферни вихри и гигантски бури, видими дори от Земята. Плътността на Сатурн е малка, доста по-малка от плътността на водата. Малката плътност прави планетата по-податлива на влиянието на центробежните сили. Сатурн е доста сплескана при полюсите и раздута в областта на екватора. Полярният диаметър е 108 000 км и е с 10% по-малък от екваториалния, който е 120 000 км. Независимо от това, че има доста прилики като структура и състав между Сатурн и Юпитер, не са малко и различията. Сатурн не е така ярък и цветен. На повърхността му няма такива резки преходи, ивиците са по-малко отчетливи. Вероятно, облаците имат по-малка плътност и се намират по-ниско от облаците на Юпитер. Амониачните облаци са бели, а в дълбочина атмосферата се състои от сероводород и амоняк и има цвят на охра. Натрупахме доста данни, но не сме повдигнали и на милиметър завесата над загадката. И нямаме нови заподозрени. Дзър, Дзър, ама къде е това? Дзър. Момент. Ало, тук съм вече, да. Здравейте, сър Холмс. Не се съмнявам, че ще е трудна за разследване, да. Каква е марката на лимонадата? Това важно ли е? Да, добре, не оспорвам, щом така казвате. Ще се обадя, разбира се, щом познава гласа ви. Не, никога не съм говорил с нея по телефона. Добре. Ще направя всичко по силите ми. Да, всичко възможно. Дочуване, да. Ама че чешите този Холмс. Каква марка лимонада пиела Уенделин? Щом трябва... Така. Да, моля? Ало? Думът на госпожица Уенделин ли е? Познахте от първия път. Имате право да опитате още 2 пъти. Ама, има ли смисъл? Значи се отказвате? Ами добре, до чуване тогава. Ало? Затвори ми. Така. Тук думът на вещицата Уенделин. Познайте от 3 пъти кой е на телефона. Ей, сега ще я изпързалям. Ало? Предполагам, че се обажда помощницата на Уенделин, Ана Мария. Не познахте. Ама как така гласът ви звучи така младежки, като на 13-годишно момиче? О, благодаря ви. Значи се обажда самата госпожица Уенделин. Този път познахте. Така ли? Какъв късмет, невероятен късмет! Какъв късмет? Ами, вие печелите нашата телефонна игра, провеждана между 2352 вещици и половина и печелите 3 тона бяла лимонада свежария и потупване по рамото. О, аз пия жълта лимонада тип обикновена. Така ли? Жалко. Когато трябва да достигна до необходимите ми сведения, ставам находчив. Да не кажа безскрупулен. Сега да се обадя на сър Шерлок Холмс. Кой знае, от мене може да излезе вторият доктор Уотсън. А сега да разгледаме спътниците. Щом прилича на Юпитер, значи има доста спътници. Да, Сатурн има много спътници и постоянно се откриват нови. Може би
Ключът от загадката се крие именно на някой от тези спътници. Повечето от спътниците на Сатурн са просто ледени парчета, но някои от тях действително крият тайните си. Титан е вторият по големина спътник в Слънчевата система след спътника на Юпитер – Ганимед. Диаметърът на Титан е 5150 км. Титан е по-голям дори от планетата Меркурий. Този спътник е забележим с това, че притежава мощна атмосфера с няколко слоя облаци, която се състои от азот, малко аргон и много малко метан. Тя има червено-кафяв цвят, а налягането на повърхността е 1,5 пъти по-голямо от земното. Титан е единственият спътник в Слънчевата система, повърхността на който не може да бъде разгледана с телескоп. Никой не знае какво се крие под гъстите облаци. Другите големи спътници са Рея, чийто диаметър е 1528 км, Япет с диаметър от 1436 км, диаметърът на Диона е 1118 км, а на Тетида 1048 км. Спътникът Мимас е интересен с това, че на него се намира кратерът Хершел, чийто размер е 130 км, около 1/3 от диаметъра на самия спътник, който е 390 км. Значи имаме следа. Титан, спътник. Не можеш да заподозреш един спътник. Това е мое разследване и аз решавам кого да заподозра и кого не. Да забелязваш нещо? Какво? Ами виж, Титания, Титан. И това, ако не е следа, здраве му кажи. Това е съвпадение. Да, съвпадение. Къде беше през 1242 година, в понеделник в 6 часа след обяд? Аз не си спомням. Ще си спомниш, когато му дойде времето. Сега кажи за пръстените. Не съм пипала никакви пръстени, някой ме наклеветил. Пръстените на Сатурн, бабо. И значи вие смятате, че всичко е от объркани доставки. Не смятам. Сигурен съм. Значи причината не е в лимонадата. Не, но лимонадата ни отведе до причината. Елементарно, Уотсън. Извинете ме, пан Коперник, по навик. До кога ще мълчиш? Ако кажа нещо, ще го обърнеш против мене. Обещавам да бъда обективна. Ако ми помогнеш, ще сваля всички обвинения от теб. Добре. Вече разбрахме, че всички газови гиганти в Слънчевата система имат пръстени. Но пръстените на Сатурн са най-забележими и необикновено красиви. При наблюдение ясно се различават 3 основни пръстена. Прието е да се обозначават с латинските букви А, Б и С. Пръстенът Б е централен и най-ярък. Той е забележимо отделен от външния пръстен А с процепът на Касини, наречен така на астрономът, който го е открил. Пръстенът А е разделен от една тънка разделителна ивица, наречена процеп на Енке. Пръстенът С е най-вътрешен от трите и доста прозрачен. На изображенията, получени от космическите сонди, се вижда, че пръстените са изградени от хиляди редуващи се пръстени, подобно на грамофонна плоча. Интересно е, че въпреки гигантския си диаметър, който е средно 250 000 км, дебелината на пръстените не надвишава и 1 км. Сатурновите пръстени имат внушителен вид, но веществото, от което са изградени, е изключително малко. Още Християн Хюйгенс се е досетил, че пръстените са изградени от милиарди частици. Това са ледени бучки, чието размери са много малки. Повечето от тях са по няколко сантиметра. По-рядко се срещат тела с размери от няколко метра, а много рядко монолити от 1-2 километра. Тези парчета лед бавно се блъскат едно в друго, залепват в по-големи парчета или се разбиват на по-малки. Стой! Решихме загадката. Как така сме решили загадката, без аз да разбера? Цялата работа е в леда. Уенделин трябва веднага да престане да пие лимонадата си след. Ами, щом сме решили загадката, аз ще си тръгвам. Да, разбира се.
А сладките? А? Сладките? Да. Ето, заповядай. Откъде се взеха? Бяха за Леля, но ще изпека други. О, мерси. Трябва веднага да се обадя на Уенделин. Много ви благодаря, приятели. Още не мога да повярвам, че съм слагала в лимонадата си лед от пръстените на Сатурн. Жалко, че никой не е виновен. Подозренията на сър Шерлок Холмс, че е станала грешка в доставката на лед, се оказаха верни. Пратката с лед от пръстените на Сатурн, предназначена за духа на Християн Хюйгенс, дошла при мен, а моята при него. Невероятно. Хюйгенс? Знаех си, че е замесен. Той беше един от главните ми заподозрени. Ледът му е трябвал, за да прави експерименти. Удивително е, че ти, Пития, и духът на Шерлок Холмс стигнахте до едни и същи изводи. Беше подло от твоя страна да ни шпионираш и да правиш собствено разследване. И да наемеш не кого да е, а духът на Шерлок Холмс. Опитах се да помогна. Хайде на здраве. Лимонадата е малко топла, но е абсолютно безопасна. На здраве. На здраве.